как ще изкараш днеска? Днеска там спиш ли? А? Днеска спиш ли там? Кога ще направим тази форма да пуснеш на камсъл? Утре вечерта, като съм си у нас. А? Утре вечерта, като съм си у нас, бебе. Може трябва да иш на компютърния, преди тя е много гадно. Ма няма, аз си пусна моят компютър с телефона, бе, тъпа. Ей, Любови! Любови! Трябва да знаеш, че поне един час и нещо. Няма проблеми, бе. Трябва да пише другия да носи документи. Няма проблеми, бе. Нали знаеш, че аз пишете, ще носи документи. Както попълни от агенцията, иначе не става. Чуваш ли? Да, знам. Това се отпина вода тук. Това са мрели от жажда. Това са лежали сигурно с нощ, долу ли спаха? Горе и тримата. Еми, що не са пили вода тези диваци? Тримата са легнали, водата беше горе, аз се прибрах. Това питива, какво чака се, той да пие. Той гнеко прави. Умрява от жажда. Ето, снимай децата. Дай да ги снимам. Ето колко. Вижте ги красавиците. Айде, стига, чакай. Чакай, някакъв. Горе над